Nova escola pro ver. Vou na escola pra Renan. Tu já tu espetei com a... Ние тримата я направихме. Те двамата правиха горната част, аз правих това да се качваме нагоре. Ако сте готови, нека да започваме. Ще почваме ли? Рено, аз си спирам стрима, че я... Чакай само да сложа още две такива. Аре, почваме. Чакай да махам фамата. Не бе, не слагайте! Не бе, не слагайте! Не го разбивайте. Ма сложи баунс пад. Сложи се ме тука. То не е... Виж как съм го... Не, не е нужно, бе. Измислил съм всичко да е така. Чакай, а така е, че съм го. Чакай да го... Супер на фамата. Аре, почваме ли? Почваме ли? Да, почваме, аре. Два бързи кила. Има стрил. После, ако не вярвате, че... Ако не вярвате, че едно сколпа, може да ми гледате стрима. Един човек ме гледа и двама... Един човек и двама коментари. И си дам дам и до тъпи. Малко не лазва. Не скопвам, бе! Те винаги, като съм бил на... Не съм на баунс пад, съм скопвам. Вау! Вау! Вижте, пичове, как изглежда. А вижте само и моята постройка, какво... Какво чудовище съм. Парка да му прави бъга с скопа. Не бе, няма му го прави. Той е скоп, бе. Да дава на баунс пада скоп. Аха... Не му го прави. Не съм гаден. Три кила на сърнито, четвъртия кил беше непресен от Божидар. Ама много яко изглежда, нали? Не бих ти той пет, не. Никой аз си лепи 600. Имам 971 патрон. Се сложа един лан с патко. Не ме бий в пътите. Thank you.
Поздравям базата ми. Разбита е стена. Чакайте. Как е полицай? Не, он даже... На сколько ты стихимся? Да. На 64. Фриз, давайте се, има фриз трапове горе. Лаунж пап има. Но скоп 360. Оу, 215. Да, не си пускай само Глайда. Ого, как ми лагва 500 км. Чакайте.